Москва е в момента поне 2 пъти по-красива, 5 пъти по-чиста и 10 пъти по-сигурна от Ню Йорк. Казвам го, нали, не знам, сигурно за 10-ти път. Аз съм прозападно ориентиран, аз съм за капитализма и за свободата. Но когато виждам някакви неща, които съм ги видял със собственици очи и са обективни, хубаво да ги кажем. Да, като направим уточнението, че огромните ресурси на Руската федерация са насочени предимно само единствено в Москва и Санкт-Петербург. Освен тези двата града, 25% от населението на Русия живеят на външни тоалетни. И това е истина. Да го направим като отбелязване. Иначе това, което правиш като съпоставка, може и да е истина. Не съм бил, не знам. Ти ходил ли си да видиш външните тоалетни в Русия? Мисля, че достатъчно чета от независими източници. Истинска информация или фейк нюс? Не фейк нюс, напротив, руски издания дори. Нова газета, ако ти звучи познато, всъщност това е един опозиционен вестник в Русия. Сигурно ли сме в истинността на информация? Не го оспорвам. Да. Не го оспорвам на село до Горна Малина, до преди 7-8 години и ние имахме външна тоалетна.